Идеята за Кукуград се зараждаше в главата ми много преди да купя платното и да започна да скицирам. Първо знаех само едно. Исках да направя шантав сюрреалистичен град с малки, сладки, странни обитатели и исках да има розови дървета. Това беше единственото нещо, което знаех със сигурност. Исках дърветата да бъдат розови. И един ден отидох в двора на леля ми, където имаше прекрасни, ароматни, цъфнали розови рози. И си казах, да, това ще са дърветата. Дърветата ще бъдат рози. След това започнах малко по малко да добавям идеи към първоначалната концепция. Скицирах главните персонажи, събирах малки детайли от ежедневието и си ги записвах. И така малко по малко Кукуград се превърна в място, където всичко е възможно и нищо не е прекалено странно, за да съществува. За мен Кукуград е като малък прозорец към място, където правилата не са толкова важни и най-обикновените предмети от ежедневието са превърнати в едно странно шантово приключение. Тази картина няма скрито послание, единствената и цел е човек да се наслаждава гледайки я. Няма някаква сериозна философия и няма нужда да се търси логика във всяко едно нещо. Колкото повече я гледаш, толкова повече ще откриваш малки истории и може би за момент да си спомниш как е било, когато въображението е било по-важно от правилата. Едно от любимите ми неща в картината е, че колкото и странни да са персонажите, те всъщност правят напълно обикновени неща, което създава контраст и някак си нормализира сюрреализма. Примерно майката лисица, която разхожда бебето, или извънземното с много очи, което чете вестники и пие кафе. Надявам се, че всеки човек ще открие нещо различно в Кукуград. Някой може да види хаос, друг даже може да се припознае в ежедневните си задачи, а друг може просто да се усмихне, което честно казано е напълно достатъчно за мен.